специална кружка, която сама избира участника в моето шоу. Когато я поставя на главата, става ли така ми се струва? Тя да видя къде ще светне, не мърдайте. Светне ли така ми се струва? Заповядайте само ти. Как се казваш? Асен, аплодисменти за Асен. Може да се поговориш. Аплодисменти за Асен. Добре. Защото ще ми асистираш, ето ще остане така на чистичко. Така, ще дам на Асен едно шишето с водичка. Той ще го провери чрез вода. Така, сега ще го изсипеш, може и да пиеш, добре, няма проблем. Ето го и вестника отблизо. Съвсем нормален вестник. Да забелязваш нещо наредно в него. Добре, ще направя една фолия. Сенчо изсипи водичката тук догоре се напълни. Прелях, може да остави шишенцето на земята, по-вляво да не пречи. Аз ще се опитам да напълня вестника. Заедайте, дък, започвам. Даже потече малко долу. Може пък да спре. Благодаря ти, може да седнеш. Аплодисменти за моя колега. Аплодисменти за моя приятел. Той на 17 години, казва се Гуго.